есента свършва отвъд полярния кръг. Скоро ще връхлети суровата арктична зима. Самолетите от гражданската въздушна флота дават незаменима помощ на хората, работещи в глухите кътове на Колския остров. Специални самолети-амфибии, приспособени за края на езерата и блатата. Този самолет е докарал в лагера пощата и медикаменти. На брега на езерото и Мандра, където са расли само ниски ели, еленов мъх и капини, през тази есен полярното отделение на Всесъюзния институт за отглеждане на растения е събрало големи реколти от селско-стопански култури. Нов сорт ечмик. Нов сорт за полярни скорозрейни картофи и мандра. Черно френско грозде. Малини. Моркови, краставици, домати. Агрономията стана почетна и важна работа в някога безплодната заполярна тундра. В тихите речни заливи при устието на Дон започва да навлиза риба от Азовското море. През тази есен Равдорският рибарски колхоз направи богат лов на морска риба. Хванати са ценни екземпляри муруна. Тази риба тежи 20 пуда, около 320 кг. Колхозът хвана 200 такива муруни, а рибният пасаж е още в разгара си. Езерото Баскунчак, наричат го солницата на Съюза. Само в горния 4-метров слой на тези залежи се съдържат около 4 милиарда тона готварска сол. Преди сталинските петелетки солта се добиваше по примитивен начин. Сега добивът е механизиран. 6 мощни агрегати солосмукачи се управляват само от 18 души. Тази година Баскунчак ще даде повече от 1 милион тона сол, а към края на петилетката около 5 милиона. Всеки ден от тук заминават стотици вагони със сол. Под тази оживена улица на голямия Садовски кръг в района на Курската гара, на дълбочина от 50 метра, строителите на четвъртия пръстен на московското метро завършват важен етап от трудната си работа. Въпреки подземните реки и сличащи се земни пластове, през тежко глинеста почва и древни каменни наслойки се завършва постройката на галериите на два насрещни участъка – първия и втория. Сега подземните коридори на тези участъци ще се слеят. Будем сдеваться! Началникът на втория участък Филипов, началникът на първия участък Сметанкин. Построени са вече 20 км галерии за новата линия на метрото. В София бе открита първата общовойскова поликлиника в присъствието на министъра на войната генерал-майор Георги Дамянов, министъра на народното здраве доктор Рачо Ангелов и декана на медицинския факултет професор Томов. Началникът на поликлиниката, полковник доктор Радевски, даде думата на министъра на войната генерал-майор Георги Дамянов, който подчерта, че откриването на поликлиниката е едно крупно събитие за нашата войска. Министърът на народното здраве доктор Рачо Ангелов изтъкна, че с откриването на тази поликлиника започва да се изпълнява плана на Министерството на народното здраве, който предвижда откриването на подобни поликлиники навсякъде из страната. Поликлиниката е обзаведена с най-модерни апарати и инструменти. Виждате работата в кабинета за психофизиологични изследвания. Лабораториите отговарят на всички изисквания на съвременната медицина.
поликлиниката се намира единствения на Балканския полуостров апарат за дълбока терапия, който служи за лекуване на тумор, рак, жлезиста туберкулоза, кожни заболявания и прочее. Образцово обзаведения заболекарски кабинет ще обслужва нуждаещите се чинове от българската войска. Правителството на републиката оцени големите заслуги, които имат българските писатели, артисти, художници и учени в дългогодишната борба срещу фашизма в работата за изграждането на народната власт и републиката и награди видните дейци на изкуството и науката с високи ордени, които им връчи лично временният председател на републиката господин Васил Коларов. Председателят на Писателския съюз, господин Людмил Стоянов, благодари на господин Коларов, като каза: отличията възнаграждават, но и задължават за още по-вярна служба на народа. Софиянци празнуваха тази година Коледа радостни от укрепването на младата република и нормализирането на стопанския живот. На бъдни вечер улиците бяха изпълнени с столичани, които купуваха елхи и подаръци. Децата са най-щастливи от радостите, които носи празникът. Украсените елхички, осветените витрини и пъстрите интересни играчки тази нощ блестят за тях по-чаровни от всякога. Улиците се носиха старинните обредни коледни песни, изпълнявани от коледарски групи, които честитяха на гражданите и събираха средства за благотворителни цели. Най-голяма радост за малките е появяването на дядо Мраз, на добрия старец с бял кожух и чувал с играчки. На тази елха децата са щастливи да получат подаръците лично от министъра на социалната политика господин Здравко Митовски. В детския дом на Червен кръст госпожа Роза Георги Димитрова и госпожите Югова, Тончева, Казасова и Христозова раздадоха подаръци на бедни софийски деца.